От джама ли трябва да скоча? Според тебе има ли някакво друго място? Изберем внимателно посоката си. Разбрах. Направо ще ме отрепеш. Лай. Почели от първия път правилната пътека. Аз знаеш за... Минеш мапа. Знаеш защо я оттеглих? Защо? Защото видях, че тук имат рилс. Пак там няма. Трябва да заобиколя. Направи стени. То тук било тъй. По-лесно стане. Хора от едита. Флора от едита. Без него не може. Дай ми храна малко. Ти път ще го мина, защото ти е храна. Защото съм на едно бутче. Добре, айде. Ау. Give me. Чакай, ела тук и ще се вземе. Сложил съм в куфара. Този мисловен мап, къвто ми го фаляше много труден. Не така мисли. Ама ти като си видял релсите, тръгнал към тях. То не можеш да видиш другите релси. Ще при тях колко изпитания има и всички водят до някакви черта, вземат. Ще мина е тъй, защото количката ти знам, че е бавна. Не, който тук е малко по-бърза. Да, защото има надолу неща. Ама аз съм по-бърз. Колко са дълги тия рилси? Аз ако бях тръгнал... Ами от другата страна на мапа минават. Както е това, абсолютно същото го има и от другата страна, така че по-добре ли сме? Няма да Виж спазя. къде съм, виждаш ли ми името? Не. Тук този свят не е легендно, много е. Добре, тук е ти на долнището, ако искаш да сложи една количка. Аз нямам в мене. Нямаш ли количка? Не, нямам. Ето така. Здрасти. Той не е надолу. О, Тотално. колко. Вижте, тук е една количка, ела да вземеш. Чай да се махна флая. Абе, Слушай, това ми е любимата част. и на мен сега след малко ще ми стане любима. Тук пък защо няма релси? Тя не са паднали май. Не си помня. Ти бъде си паднал тея. Не, нарочно слязах и те ще я бутам. По-бързо става. Оф! Айде. Чай да я щупя. Трябва да стигнеш до края, задължително е. Добре, искаш... Няма да видиш последното изпитание. Щупи тъпата количка. А? Щупи количката! Добре. Добре, служи накрая, има едно изпитание. Виждаш ли го е тук е това? Чакай. Виж сега. Ко? Купите. И се пуса по тях. Чакай, кой има? И тук... Да взимам ли? Ами ако искаш. Аз после изключваш ред на мапа. Хубаво. Махнал си количката, ето тук е те и сега ще я сложа. Готово. Ето тук е те има един механизъм, който е стигано всичко. О, боже. Абе, Трябва да отидеш и тука.
Опа. И после да използваш това, което съм сложил модул. Умрях. Чак се телепортна при тебе. Браво, очакваше да стане поне 2 пъти. Ама очакваш да се избъркал пътя, ама. Че как може? Така, малко по-трудно. Трябва да скочиш малко по-настрани. Да, забелязах. Готово, вече се го мина. Да. Помина за около 5 минути. Добре, това може и да отнеме малко по-истина. Бях стигнал до тука. Не, всеки може да лесни да каже бях стигнал до тука. Нали знаеш, че от там можеш да отвориш съндъка? One moment. Ама трябва да прочетеш табелата. I don't even think you have to say anything. Okay. Къде ще на количката? TNT! Yes! Любимото ми нещо. Да, TNT, това, което да ви запазиш. Яде, край на мапа. Трябва да видиш колко още има от мапа. И как се успели правилния път. Нали ще ли стартираш мапа? Да, нали това ти казвам, заради това съм сложил и TNT накрая. Добре. И с това ще завърша нашия епизод. Само гледайте. Само изчакай малко да дойде и аз да гледам TNT обрата. Ти не знаеш какво съм намислил. Само да се пусна на гейм мод за малко. Очаквай го. What the fuck става тук отдолу? Да, и това е онази музика, която се върши. Аз даже нямам звук. Не съм чула никаква музика. Не си ме чул. Толкова хубава е музиката. Толкова хубава е изтегли. Нали, няма да се сетя сам да я направя. Не сетя за някой трудности, ама не е всичко. Какво гледаш? Правя се къщичка. Да, прави се къщичка. Забравих да сляза. Само едно ми е чудно. Ко? И то много. Ти купуваш ли Майнкрафт?